Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вас и вашите въпроси. Започвам с една тема, която може би до момента, до който вие гледате този материал, би могла да бъде решена, но както и да е, просто въпрос на Ангел Павлов, който се интересува от това какво в крайна сметка ще се случи с Алонсо. Също така Галин Карлов, който пък пита какво е бъдещето на Бътън, който според Галин Карлов е подценяван и че успява винаги да победи съотборниците си, дори Хамилтън. В крайна сметка какво наистина ни предстои да се случи в тази безкрайно проточила се вече история на дълги преговори между Алонсо, Макларан, Алонсо и Ферари от друга страна. Действително е много, много интересна тема. Според информацията, която имам аз от миналата седмица, още доста добре информирани испански колеги твърдят, че договорът практически е готов и че Фернандо отива за 2 години в Макларан, плюс опция за още една, като ще има перформанс клауза, т.е. ако отбора не се класира в топ-3 или Фернандо, както Фетел тази година, излезе извън топ-5 до определен период от следващия сезон, би могъл да бъде свободен да напусне екипа, но при определени различни финансови условия. Сумата е колосална, но ще бъде изплатена само тогава, когато целият договор се изпълни. Страшно много сложни детайли очевидно има в целият контракт, който така дълго беше уговарян и вероятно в крайна сметка едва ли ще бъде оповестен в какъвто идея, в какъвто идея обем. Що се отнася до Бътън, дори според Марко Ебър, тя вече със сигурност да сам да сложи край на цялата драма около бъдещето си в Макларан, да се насочи към автомобилите за издържливост и да се докаже и там, защото аз наистина също смятам, че Бъта направи една великолепна кариера в формулата. Много хора го обичат, защото е, освен че един великолепен пилот, е и много симпатичен, много откровен човек, който е типичен автомобилен състезател. С Уебър биха направили чудесна двойка, но още една интересна теза е, че биха направили чудесна двойка и с Фернандо Алонсо, особено в един период, в който колата трябва да се развива. Така че и бъдещето на Магнусен би могло да бъде по-скоро поставено в центъра на нашето внимание съвсем скоро, защото той, както сам каза и в щатите, няма друга опция. Той не преговаря с друг отбор и ако бъде освободен от Макларан, ще се окаже в една крайно тежка и неприятна ситуация. Един следващ вариант обаче, който би могъл да промени всичко във формулата, е ако действително, въпреки съпротивата, въпреки всички обяснения за това как никой не е готов да има трети състезателен автомобил, в следващия световен шампионат от страна на водещите отбори, ако в крайна сметка се стигне и до подобна ситуация, тъй като и това не е съвсем ясно, Бърни и Доналд Макензън от CVC дълго и обстоятелствено разискват по възможните варианти за това как да продължат да управляват спорта и да печелят изключително много пари от него, и аз не бих се изненадал, ако действително се отиде на такъв вариант. Дори да струва 30 милиона един допълнителен автомобил на водещите 4 автомобила, при положение, че приходите от спорта са приблизително 2 милиарда
и CVC са спечелили, откакто имат правата в формулата, са спечелили над 9 милиарда, при положение, че дадоха 2. Значи, в крайна сметка, съвсем спокойно биха могли за известен период да се лишат от някой друг милион, но тогава ще стане безкрайно интересно. С 3 автомобила тогава всички казуси ще бъдат решени и пътани и Алонсо, разбира се, това и в малко така пожелателен план го казвам, но това е като информация, естествено е, че всичко предстои да се случи, ако пак казвам, не се е случило до момента, до който това нещо се появи на нашия сайт. И още един допълнителен въпрос, само в тази сесия, какво се случва с вече използваните гуми и джанти? Петър Борисов ми изпраща този въпрос. Всички гуми и джанти, джантите се прибират в отборите и се използват отново и след това се връщат на производителите, а гумите се прибират от Пирели, анализират се много внимателно. Всяко едно състезание, след като приключи, се прави пълен анализ и естествено състава на гумите, всички компоненти, които биха могли да се използват под каквато и да е форма, обратно в производството се използват, със сигурност естествено не за гумите за Формула 1, но гумите се прибират от Пирели и се прави много-много стриктен анализ в всяка една надпревара. Огромни са усилията на Пирели и на всеки един доставчик на гуми за подобен тип автомобилна серия. Парите са колосални, а по някой път чисто маркетинговия ефект не е чак толкова добър, което е странно, и ако си спомняте всички от тези проблеми, които имаше в миналото, те в крайна сметка не проистичаха от това, което беше доставено, от изискванията, които бяха предварително отправени. Искаха да са меки гумите, да са направени по определен начин, за да бъде по-интересно. След това гумите бяха поставени обратно, когато имаше онези спукани гуми на Силверстоун. Тъй, че всички те неща сега се анализират и картината се уравновеси. Но при всички случаи това ще остане един от най-любопитните елементи в техниката на формулата, така че е важно да се развиват в правилна посока състезание за състезание и всичко се прибира и се наблюдава много, много внимателно. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро с вашите въпроси.